Ако не можеш да задържиш длънта си върху асфалта за 7 секунди, значи е прекалено болезнено и за лапите на кучето и има риск от изгаряне. Не забравяй, че кучето ти ходи босо. Няма обувки и внимавай с разходките в жегите. Понеже имам черно куче, забелязвам как се нагрява много дори когато видимо слънцето не пече силно. Затова още повече, не само сега в жегите, а изобщо с затопляне на времето, започвам да избирам предимно сенчести маршрути за разходка. И всъщност, откакто имам куче, установих, че разликата в температурата на слънце и на сянка е съществена, а преди изобщо не съм обръщала внимание на това. През лятото е по-добре да разхождаш кучето си рано сутрин и късно вечер, ако е достатъчно хладно, но още по-важно е къде точно го разхождаш. Препоръчително е да е на трева и да избягваш разходки по асфалт или горещи повърхности. Аз определено избирам парка пред градската разходка по улиците. И всъщност изобщо не е страшно да не правиш обичайните дълги разходки или дори да пропуснеш разходката, когато навън е твърде горещо. Вместо това можеш да осигуриш на кучето си алтернативни занимания за обогатяване и ментална стимулация вместо физическа активност. Физическите натоварвания определено не са добра идея. За съжаление съм виждала куче да го карат да тича след колело точно по обяд и то нееднократно. Дори с водните забавления трябва да се внимава. За повечето кучета скачането в басейн, играта с маркуч или водни пистолети е твърде възбуждаща, както и хвърлянето на играчки в вода. При подобни продължителни забавления те са склонни да поглъщат твърде много вода и има опасност от водна интоксикация, т.е. нивата на солите в организма стават опасно ниски. Освен това, не забравяй, че водата в маркуча се нагорещява много от слънцето, затова внимавай на къде насочваш първоначално струята. Изобщо по-полека в жегите. Защото не е сигурно дали кучето иска да се разхожда толкова много, да играе и да е активно, или го прави заради теб, защото ти го караш.